Верва спечели точка или изгуби две, според те? Сложно да анализираме сега матча. Мисля, че се получи равностоен двобой с лек превес от наша страна. Те може би имаха малко повече удари, но пък ние имахме по-опасните положения. Така, съжаляваме, че не успяхме да победиме. Последните 5 мача бяхме победили лески тук. Сега двоя беше малко по-труден, нещо като надлъгване и може би трябваше от самото начало да играем както играхме през второто по време, но имаме доста много работа пред нас и ще продължим да работим, за да може да напредваме и да правим това, което иска от нас старши треньор. Изигра два мача за няколко дни, физически добре ли се чувстваш? Да, в смисъл добре се чувствах. Може и последните 15 минути така вече малко краката ми е по-натежаха, но като цяло се чувствах добре и мисля, че стоях добре. Колко време ще ти трябва горе долу така да се върнеш в твоята позната форма? Не. За позната форма е тежко да говорим. В смисъл не мога да си върна това преди контузията, но ще опитам да бъда максимално близо и така да направя поредица от мачове, защото мисля, че имам опита, знам как да се натоварвам и се надявам да помогна на отбора. Как намираш обстановката тук, Беро? Перфектно. За момента като организация отбора е на, да не кажа перфектно за България, но на доста на средното ниво за България. Имаме всички условия, имаме тренерски щаб, който е млад, амбициозен и така работи по европейски така модел и начин на мислене, така че съм сигурен, че нещата ще се подобряват всеки изминал матч и ще постигаме доста положителни и добри резултати. А какво е мнението ти за първенството като цяло до този момент? 10 кръга мина. Това, което видях сега, няма какво да се лъжаме. ЦСКА направи доста силен отбор. Заедно с Лудогорец мисля, че ще се така състезават до край за титлата. Мисля, че това ще са двата отбора, които така ще решат накрая кой ще бъде шампион. И след това мисля, че има ние Лески, така ще се бориме за третото място. Нали, това е така повиждане. Надявам се, аз съм сигурен, че съм максималист, както и моите съотборници и ще гоним максимално предно класиране, но за момента така, нали, от това, което виждам през първите 10 кръга, така се очертава нали, да бъдат битките. Така че ще видим накрая на понесат. И ти, Мартин Камбуров, сега се събрахте в един отбор. Говорите ли си за това, което се случва в Локомотив, отбора в много тежка криза? Да, споделяме си, говориме си, общуваме си нормално. Играли сме заедно няколко пъти. Болно ни е за това, което се случва в отбора на Локомотив. Пожелавам и така бързо да стъпат на краката и атмосферата в отбора да се подобри значително, както и организацията, и да няма такива трусове, защото не е приятно. Благодаря.